включително ще иска да помага. на Волен Сидеров в личен план имаме прекрасна комуникация с него. Аз лично поздравявам господин Борисов с успеха, който постига, но искам да кажа веднага, че ще бъде един страшно труден период за него. Искам да кажа веднага, че ако той не се така въоръжи с изключително силно национално отговорно мислене, много бързо ще му бъдат извивани ръцете от редица партии. А вие бихте ли извивали ръцете? Ще подкрепите ли не едно правителство на ГЕРБ? Ние бихме подпомагали едно национално отговорно управление. Това не са български народни представители. Това за мен са олигофрени. Категорични сме, че в този парламент нямаме никакъв смисъл да присъстваме повече. Затова отиваме, излизаме от парламента и започвам аз лично борба за това този парламент, следващия парламент, да не включва в състава си такива национални предатели. Малко по-късно последва и това. Табло на срама с ликовете на депутатите от ГЕРБ,